بسم الله الرحمن الرحيم. Нека всичкия хамд, всички благодарности и възхвали, всичкия шукур да бъде за Аллах Субханаху ва Та'аля. И нека салату селама да бъде за Мухаммед Мустафа саллаллаху та'аля алейхи ва саллам, неговото семейство, сахабите и всички, които го следват до кияметския ден. Азиз ве мухтерем джемати муслимин, Аллах Субханаху ва Та'аля изпрати най-големия ниамет към нас. Изпрати Ислама да бъде светлина в нашия живот. Изпрати Коран Керим да бъде програма на нашия живот. Изпрати Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям да ни разясни религията. Учителя, който научи света на Ислам, научи дунията на поведение, научи това, което е добро и ни предпазва от всяка злина с повелите от Аллах Субханаху ва Та'аля. В днешното хутбе, иншааллах, ще говорим за две от качествата, от превъзходните и похвални качества на Исляма и на мюсюлманите. Едното е правдивост, а другото е праведност. Правдивост ще рече, когато говориме, да говориме това, което е истината и само това, което е право. Дори това да засяга нас, дори да засяга нашите родители и близки, дори да засяга хора, които са богати или имаме интерес от тях, или каквото и да е донеска полза, мюсюлманина е длъжен да говори истината и никога да не свидетелствува с лъжесвидетелство. Аллах Субханаху ва Та'аля казва: Я айюхаллазина амену аттакуллаха ва куну ма'ас садикин. Ей, вие, които сте увярвали, казва Аллах Субханаху ва Та'аля, бъдете справедливите. Това е повеля от Аллах Субханаху ва Та'аля, за да може да се наредиме измежду хората, които са свидетелствували заради Аллах с истината. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва: Алейкум бис сидк, фа инна сидка яхди илал бир, ва иннал бирра яхди илал джанна. Вие трябва да сте правдиви, казва Аллах Субханаху, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Правдивостта води към благочестието, а то води към дженнета. В друг един хадис пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, хадисът е предаден от Убада ибн Самит ради Аллаху та'аля анху. Той казва: каза пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: Идмину ли ситтен мин анфусикум, админ лакумул джанна. Гарантирайте ми 6 неща от ваша страна, за да ви гарантирам дженнет, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Издаку иза хадастум. Бъдете правдиви, когато говорите. Ве'ауфу иза ве'аттум. Изпълнявайте обещаното. Ве'едду изе'ту минтум. Спазвайте повереното. Вехфезу фуруджекум. Предпазвайте половите си органи от прелюбодеяние. Вегудду абсаракум. Предпазвайте очите си и не гледайте по това, което не ви е позволено. Векуфу ейдикум. Не посягайте с ръцете си на забранените на вас неща. Джемати муслимин, това са напътствия, когато човек ги съблюдава. Пратеника саллаллаху алейхи ва саллям обещава дженнет. Аллах Субханаху ва Та'аля в един от аятите, който учиме на всяко хутбе,
И казва Аллах субхану ва та'ала: Я айюхаллазина аману аттакуллаха ва кулу каулан садида юслих лакум а'малакум ва ягфир лакум зунубакум ва ман юти Аллаха ва расулаху факад фаза фаузан азима. Ей, вие, които сте увярвали, казва Аллах субханаху ва та'ала, бойте се от Аллах и изричайте правдиви слова. Тогава Той ще поправи делата ви и ще опрости греховете ви. Който се покорява на Аллах и на Неговия пратеник, той постига велико избавление. Джемати муслимин, виждаме, че праведността в говора, когато говориме, да говориме истината, е себеб Аллах субхана ва та'ала да ни промени дереджето, да ни изправи. И какво казва Аллах субхана ва та'ала? Инна Аллаха ла югаййиру ма би каумин хатта югаййиру ма би анфусихим. Аллах субхана ва та'ала не променя един народ, докато той не изиска промяната. Искаме да бъдем така, както Аллах ни е повелил, спазваме Неговите повели, живееме с правдивост, искаме ислям, Аллах ще ни даде ислям. Тръгнали сме по разторията, говориме за ислям, но желаеме другото, което търчиме повече по него. Аллах това ще ни даде. Значи Аллах Та'ала не променя един народ, докато той не изиска сам промяната. Не може да говориме на устата Алхамдулиллах, муслимани сме, но да сме навсякъде, където е харам. Да сме навсякъде, където не прилича на муслиманина да бъде. Тук искам да обърнем внимание на втората част или второто качество е праведността. Ние обикновенно казваме Алхамдулиллах, ние сме праведни муслимани. Аллах субханаху ва та'ала е събрал качествата на праведните муслимани в един аят на сура Бакара, 177 аят. Аллах Та'ала говори кои са праведните и всеки може сам да направи сметка дали се включва в тези групи. Аллах субхана ва та'ала казва: Лейса al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, walakinna al-birra man amana billah wal-yawmi al-akhir wal-malaikati wal-kitabi wal-nabiyyin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ. В този дълъг аят Аллах субхана ва та'ала казва праведността или благочестието и хаира, което включва всички добрини и подчинение към Аллах субхана ва та'ала и пратеника Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Праведността казва не е да обръщате лица на изток или на запад. Праведността е при онзи, който вярва в Аллах и в съдния ден, и в Корана, и в пейгамберите, и раздава от своя имот, въпреки любовта си към него, на роднините, сираците, на нуждаещите се, на пътника, когато е в неволя, и на просъците, и за освобождаване на робите. И праведността е в онзи, който кланя намаз, дава зекят, и в онзи, който изпълнява своя обет, когато, или в онези, които изпълнява своя обет, когато са обещали, и търпеливите при сиромашия и болест, и при ожесточение по време на битка, тези, които издържат и са търпеливи,
те са искрените и те са богобоязливите. Джамати муслимин, молиме Аллах Субханаху ва Та'аля да отреди да бъдем от тези, за които говори. Молиме Аллах Субханаху ва Та'аля, ако имаме пропуски в някои от тези качества, за които Аллах Та'аля ни говори, да се поправиме и да следваме Неговия път, или това е пътя за дженнета. بارك الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عزيز المحترم جماعة مسلمين, отново от минбера се подсещаме да бъдем искрени преди всичко с Аллах Субханаху ва Та'аля, да бъдем правдиви, да съчетаваме качествата, които изброихме, да се предпазваме от злините, да се предпазваме от всяка злина, защото злината е себеб да има пред нас преграда за дженнета. Който иска дженнет, нека да знае, че там е място на праведните. Не е място за всички джамати муслимин. Аллах Та'аля така го отредил, че това е награда за тези, които вервая, тези, които следвая пътя на Аллах Субханаху ва Та'аля, следвая сунната на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям и не се отклонявая от този път. В този хайрилия ден, джума ден, нека по-често да се сещаме, да споменаваме пратеника саллаллаху алейхи ва саллям с салату селам. Аллах Субханаху ва Та'аля повелява, като започва със себе си, казва: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله تعالى и мелаиката правя салату селам на Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и се обръща Аллах Та'аля към нас, казва: вие, които сте увярвали, правете често салату селам на Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям.